Здравейте, благословен да е Господ Бог, че ни изпраща вести, че обича това човечество и ни открихва вратата на бъдещето и ни показва на какъв етап е великата борба между доброто и злото. Видях моя Бог Исус да се носи по едни стълби надолу. Видях отново прободените му нозе, носеше кадилница с горещи въглени, които бяха разпалени. Кадилницата не беше пълна, а беше почти празна до дъното. Исусовата ръка отвори една врата, много красива врата, слезе по едни стълби, излезе от един огромен коридор и се озова в едно внушително здание с големи бели колони. Слезе по други стълби и го видях да сяда на престола. Лицето му беше покрито в тъмнина, но видях одеждите му, бяла дреха и червена наметка. Имаше златен пояс. Нозете на Исус бяха боси и прободени. Казах му: Исусе, дано да видя пак лицето ти. Доста е тъмно, а той ми отговори, че крие славата си в тъмнината. Величествен Бог, пълен със сила и слава, няма подобен на него. Попита го защо е полупразна кадилницата, а той ми каза, че е била пълна, но вече не е. Това са молитвите на тези светии, които се молят в неговите заслуги, чрез неговата кръв. Каза ми отново, че благодатното време отминава. Попитах го, скоро ли ще свърши, а той потвърди: да, скоро ще скончае. Разговарях с Исуса, той отново ме насрочи и каза: крепи се, още твърде малко остана. Видях одеждата на Исус, една много жива картина. Той пресяваше брашно в един дървен леген. Сееше през уред, като наполовина отрязано ренде, и правеше малки питки хлебчета. В началото бяха малко, но после станаха много. Попитах Исус какво значи това. Той ми каза, че е пресяване и скоро ще приключи, че народът му е готов за жетва. А след пресяването какво следва? Разтърсване, каза Исус. Звуча страшно като чувство. Народът ми ще бъде разтърсен. Видях, Исус ми показа нозе, нагазили в леген с вода до глезените. Каза ми, че това е само на повърхността, но трябва да се нагази по-дълбоко в кризата. Видях ужасни сцени, които предстоят. Видях Исус да отваря много древна книга, от нея стоеше светлина. Попита го каква е тази книга, а той ми каза, че е историята на спасението. Попита го какво пише, каза ми, че там са имената на всички, които са обвързани с него и са му служили. Господ е на път да дойде. Течат процеса на пресяване, шлифоване и запечатване. Нека всеки, който има връзка с Исус, да се замисли относно духовното си състояние. Ключът е вяра и молитва. Молитва в заслугите и кръвта на Исус Христос, който участва всеки грешник със святата си кръв, която е пролята на Голгота. Благодатното време приключва. Ние имаме свободна воля да изберем Исус и вечния живот, който Той ни предлага даром. Нека не се бавим, защото благодатното време изтича. Господ е Спасител за цялото човечество. Нека всеки, който чуе, да повярва, и който повярва, да живее в Божията любов и в Божията благодат. Светът скоро ще приключи, но тези, които обичат Бога и са свързани с Него, ще влезат в вечността, където няма да има зло, няма да има престъпление, няма да има страх и болка и няма да има и помен за злото. Господ да благослови народа си и да излее духът си, за да го подготви в последното време, за да бъде годен да седи на масата на сватбената вечеря на агнето, където сам Господ Исус Христос ще присъства и ще ни послужи. Амин.